Los drohete, Asam Lubu, това е бисер и... Верно, аз съм бисер. Кажи ме публиката с какво се занимаваш. Аз занимавам с дигитален маркетинг изцяло. Даже почти се си посветил живота напоследък на дигиталния маркетинг. Създавайки проекти най-вече към Facebook и Instagram като социални платформи. Две си насоките. Едното управлявам дигитална агенция Beyond ID. Създавайки терапевтикова агенция в живота, работейки с големи проекти и големи компании. А другия е фокус обучението, защото това е талантът ми, да обяснявам нещата на прост и разбираем език. И тъй като ми оставя огромно удоволствие, това е основен ми фокус. Да водим обучение в един от академи и когато сме гости на такива конференции. Супер! Понеже погледът върху дигиталния бизнес е много голям, искам да те питам, кои са топ 3 съвета, които ти би дал на собствениците на онлайн магазини за това как да просперят? Със сигурност онлайн магазините трябва да минат на следващото ниво, освен директните продажби, това да дръчкаш хората, да си купуват директно от теб, защото имаш хубав продукт. Все по-малко е вниманието, което се отделят и хората не могат да разберат дали има много силни качества, че имаме производствени и до гледна точка на преимущество в доставки и по-още не. Хората ги разберат от този поглед. Затова е нужно съдържание, стратегия на съдържание, което може да е видео, което може да е текст, може да е Canva в случая на Facebook. Силно препоръчително, но да се създава обучение, awareness, етапът да не се пропуска. Така че първото ми е трябва да се създава съдържание и познание защо нещо и качество и другото. Това е много важно. Другото нещо е да се използват правилно специалните аудитории, защото те дават нечестно предимство в днешна дата. Нечестно, защото между бизнесите, които го използват и тези, които го използват, разликата е огромна. Така че неща като пиксел, каталози, бизнес менеджер се създават още преди си почнал бизнеса почти вече. Абсолютно вярно. И оттам насетне вече правиш всичките неща, които позволяват дигитален ремаркетинг, динамичен ремаркетинг, но и работа с топлите аудитория, която е далеч по-задълбочена. Защото самият динамичен ремаркетинг вече е много познат, но той е толкова малко парче сега от начин на това да надграждаш потребителите си и да надграждаш действия, които те извършат, че време да се премине на следващото ниво. Абсолютно вярно. А според теб, какво поле има за развитие един онлайн магазин в социалните канали? Т.е. дали хората да се фокусират само върху една мрежа, към Instagram или Facebook или Twitter? Знаем, че Twitter в България не е особено използван. Трудно е, да. А със сигурност това е супер резонен въпрос, защото социалните мрежи дават различни възможности. В крайна сметка често пътуват различни аудитории. Като фокус, моят съвет е да използва малко правилата на парето, може би, като лесна асоциация. Ти задигаш на високо ниво или поне до 80%, което е 120% усилия. Един канал, след това да отключиш втори, трети, четвърти. Защото опитвайки се да разшириш кръгозора си и възможностите едновременно по всички канали, няма въобще да обгриваш правилно клиента, които са били в определената платформа. Така че за мен, ако правиш имейл маркетинг, може да дадеш на сериозно ниво, защото той е изключително ценен, работи с топли контакти, чудесен за реализации. И след като вече се забърва в него, да го надградиш с една социална платформа като Facebook, да речем, която да даде още много повече сабскрайбери, да използваш чат-ботове дори, където да имаш и Facebook сабскрайбери, да обучаваш твоите видео. Това ще я те питам за чат-ботовете в момента са hot topic на Запад. Тук в България още, поне аз не съм видял някакви, кой знае колко успешни примери с тях. Ти можеш ли като човек, който го работи? Има примери, да хубави примери в България, които се случват, още са на базово ниво. Тоест, ей, вижте как ми работи чат-бота, кликнете тук и говорете по определен начин, за да видите, че ще ви се случи. И така да събираме сабскрайбери, които в момента по-скоро се трупат и е проверявано, че като пратиш съобщенията и повечето отговарят или поне отварят. Но задълбочена стратегия все още не е налична, което е предизвикателство, в крайна сметка е възможно, защото още е много нова средата за нас. Задълбочени чат-ботове са нелесна задача и затова има толкова проекти, които в момента ги развиват. Но за мен да ги се включи и да събира сабскрайбери е много полезно, защото в момента е лесно да взимеш вниманието чрез чата. Докато в бъдеще нещата ще се задълбочите, ще са по-трудни. Така че ако имаш правилна стратегия как да бъдеш деликатен в продажите си, дори през чат-бот или чрез предложения, то ти ще успееш. Всяка е деликатността е печелиш. Супер, страхотно. Много ти благодаря за тези отговори. Благодаря и аз за възможността. До скоро.